получил извинително писмо от числата, в което го молили да им прости грешките и да им помогне да преодолеят слабостите си. Знакът за равенство силно се зарадвал. Той отново се почувствал достоен и значим жител в кралството на математиката. Простил на числата и се върнал в двореца на изчисляването. От тогава минали много години, но и до ден днешен всички живеят според принципите на реда и правилата и спазват законите на точността и логиката. Кралството на математика. Ако все още не сте разбрали, при нас хаосът е на ниво, а циркът тепърва започва. Къде ще знам? Аплодирайте ги, аплодирайте.